Ян. Динамо. Не знаю, мам. Стартует состав. Регион. Не надо такое. Ой, скоро був. Смяна за отбора на домакините излиза номер 19, на негово място застава номер 18. Номер 18, Луик Танку. Ма поне е голем. Айде, бате! Сам бате! Сам бате! Добър е! Добър е! Ей! Да не бие! Вот тай да бие, бе! Чеч! Браво, Ген, браво! Май Ген, сега най... Май Ген, че е. Последен най-играе с топката. Домакински матч. Хепо! Вече иска, бе, иска я. Нека си стегна крот. Мимо него. А, гледа! Не те разбра. Не говори твоя език. Ние беше готово.